Здравейте, потребители, от аз съм Рокиди и днес ще ви покажа как да направите подводна база. За целта аз съм с женски скин. Ще ви трябва един такъв блок, бяло стъкло и какъвто блок вие си изберете. Аз си избирам ей той приработен камък, само че къде е той. Аре бе, къде си? Малко съм болен. Аз стига където с камъка. Не. Ще трябва да мина към план Б. Ще трябва да нареждаме такива. Ето няколко блока. Трябва да си избера някое подходящо място. Той не е много добре. Опа. Абе, ова аз го хвърлих. Ова ще избега дърво. Тук паднах. Сега трябва да търсим море, ако не намерим. Само тук. Ти е по-лесно. Айде бе, море. Разгер. Офари, карай тук да бъде. Влизат ти, ама до тук много плитко бе. Аз пак да засиля. Нака е по-дълбоко. Айде бе, много плитко тук. По-дълбоко. Гадост. Да виждам. Не, те няма. Офари тук ще го направя. Е тук. Става вече по-дълбоко. Само да си взема една полшънка. Че къде бяха полшънките? Не. Девечки, взел етки. Не, трябва ми нощно виждане. Не. Айде бе, където и нощно виждане. Нощно виждане. Я пробвам, кой беше? Я пробвам с тази полша. Тук май съм болен. Без полшанки. Един път без полшанки. Малко е тъмно, ма... Карай. Ще ви трябва и капак. Ето е толкова ще бъде моята. Слагате ето така, че аз не мога видя от тая тъмница. Ще поставим малко и такива. Наоколо. Да ни осветят малко. И трупате дърво. Правите си като подземна къща, подводна къща, де. Аз ще ви покажа само как се правите с основа. Надолу ви може да си я правите както искате. Така.
Така, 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 така. И да светя още малко. И да си вземем капак. Ени капака. И почвате да правите един ред така и оттам нагоре с тако. Аз ще снимам и на The Forest. Сигурно след 2-3 дена ще снимам на The Forest. Ето и замаха водата. Ако не знаете. Опа, забравих да сложа капак. Аз решавам да ми тук капак. Ама... Ай, карай тук да бъде. Ама не става да сложа стъкло. Тогава и това правим ей така. Дай по-красиво е те на плюс. Правите. Ще ми трябва и стълбичка. Много материали съм си взел. Пак споменавам, много съм болен. Мога да затварям капака. Оди бе. И да почнем да затваряме лека по лека. Така ще оставим едно ъгълче свободно. Те са маха водата. Аз предпочитам с този блок, защото той хем свети, а другите ми е малко по-трудно. А стиквите нищо не може да се направи. После ще има чупене, до кога. Все още съм в вода. Супер. Малко го правих за 2 секунди. Тук има все още вода. И след малко ще почнем да ги чупим. Ето. Ох! Ай, вот.
ще бъде осветен пода. Водата е догоре. Ето. Така един тук има ли да не? Ах, по дяволите. Ах! Защо се чупя дървото, бе? Ето е гадното. На The Forest, само да поясня, аз ще игра The Forest. Тя обикновено струва пари, но аз я взех безплатно от един сайт. Напишете в интернет как да изтегля The Forest, ще ви излезе. Крашната лешко беше. Я вземате. Тя обикновено струва пари в този сайт. Пирате нещо бе. Пирате Games ли беше? Ко беше? Оттам влизате в този сайт и пишете името на играта The Forest и ще ви излезе. И ето я как стана. Сега ще изляза. Ето ми влизах хипче вода. Оп, вижда се и отгоре. Влизате си по базата, отваряте и хоп. Слагам си тук стълби. Ася. Ох, мамито ти. Ще трябва да искам. И за какво не става, бе? Стана. Махай се, бе. Анти. Издигам се и влезам навътре. Оди, бе! Надявам се клипа да ви хареса. Ако е така, харесайте, оставете по някой коментар и се абонирайте за моя канал. Чао!